Здравейте! Аз съм DJ Frozer. Днес ще се пробвам да рапирам малко фристайл. Yeah, 2.14 стана, събуждам се от коза рано за рана. Нека пичка лежи на дивана в моя хол, яко не е бана, ще ме простите за псовите, обаче без тях нещо не мога да рапирам, това фристайл без тях не мога да го разбирам. Колабирам игра на PlayStation 3, а стоян до мен на изнило прасе свърди. Yeah, now I'm going to rap in English, but my PC is not extinguished. Yeah, пак започвам с това BG рап, обаче мисля скоро да спирам, защото нещо ме боли от вчера моя крак. Понеже карах едно BMW, братле, затова утре ще хода да едно пиче, което също папка коз. Като моя фъра ясно, обаче той хич не е прост. Някои хора казват, че от коза се затъпява, обаче на мен от него сърцето ми BG рап запява. Yeah. Сега ще пробвам малко по-бързо. 2.14 стана, събуждам се от коза рано за рана. Нека пичка лежи на дивана в моя хол, яко на ебана, ще ме простите за познайте, обаче без тях нещо не мога да рапирам в този фристайл, без тях не мога да го разбирам. Колабирам игра на PlayStation 3, а стоян до мен не е измило прасе свърди. Yeah, now I'm going to rap in English, but my PC is not extinguished. Yeah, пак започва с това BG рап, обаче мисля скоро да спирам, защото нещо ме боли от вчера моя крак, понеже карах едно BMW, братле, за това утре ще ходя да едно пиче, което също павка коса, като моя фъра ясно, обаче той хич не е прост. Някои хора казват, че от коза се застъпява, обаче на мен от него сърцето ми BG рап запиява.